учениците между 5 и 7 клас са с изключително сериозни постижения. И в областта на математиката това е Мишо Пенев, също така и Елика Терзиева, които се класираха за националния кръг и на изключително престижното европейско, най-масово състезание по математика, европейско кенгуру. Отделно от това, в конкурсите на списание Математика и на Математика Плюс са класирани много от нашите ученици. Това са Антон Пашов, Габриела Петрова, Йоан, Иван Боев, Емен Костов, Мишо Пенев отново. Също така част от тези деца са поканени и ще участват в Лятната академия по математика, която организираме от фондация Мини Балкански. И там в тази Лятна академия, освен че ще имат възможността да получат едно изключително качествено образование в областта на математиката, ще имат възможност да общуват със свои връзници, най-добрите от цяла България в областта на математиката. За децата, които участваха в състезанието, организирано от образование и технологии, националното състезание IT Знайко, мога да кажа, че в изключително сериозна конкуренция с деца от над 700 ученици в своята възрастова група, нашето училище участва и не само участва, но и спечели изключително престижни награди. Трето място, както и награди за специални награди за оригинални идеи. И всичко това е за да покажем, че в областта на природните науки и в областта на информационните науки, в областта на математическите науки, стъпката, която бе предприета от училището преди 3 години, се оказа не един експеримент, а се оказа едно изключително ползотворно обучение за тези ученици. Надявам се, че те ще продължат да се развиват с още по-сериозни постижения, не само на национално, но и на международно ниво, така както правят техните по-големи съученици в това училище. Пожелавам успех!